В района на Паралио Фриньо има няколко фабрики за преработка на маслини. Тази е най-близката до нас. Това са нашите маслини от нашия двор. 175 кг. Как става преработването? Първо се изсипват тук и по тази поточна линия влизат вътре в завода. Измиват се. Измити падат тук. След това се мелят тук. Нагряват се. пресоват се и ето го готовия зехтин. Да погледнем дали всичко е наред. След това се прецежда веднъж, втори път. От нашите 175 кг излезаха 24 литра зехтин. И накрая се налива. Та и аз някъде тук.